Какво си ти? Вие имате конфликти за Бойко, тя за възраждане вкъщи. Аз ще гласувам за Румен Радев. За Румен Радев? Вие младите, като преди... Ма ти не виждаш ли Делян Пеевски как накраде, бе? Ти не виждаш ли па той какво прави? Кой, бе? Президента! Той трябва да бъде президент, да мога да помогне на хората. Помогна на хората. Делян Пеевски е най-голямото празе в парламента, краде всички. Така, той е за разстрелка. Е така, един автомат, един възрастен човек, дето трябва да... Аз избрах номер 7, ето да. Брат ми носи тениска на ГЕРБ. Вие заради това да ви направи тук детските площадки. Как се казваш той? Мараджиев. Ако не беше той, да помогне на Мараджиев, нашия брат нямаше така направи. Ма дайте шанс на новите хора да завземат страната. Кои са новите хора? Ти, то от меч дед ги бие, примерно, в парламента. Цанов Цанов гледаш ли? Цанов. Как бе не знаеш кой е Цанов? Цанов напред и нагоре е толкова известен журналист, дето всичките корупции ги такова напред и назад. Да гласуваш за ГЕРБ? Да. Не избирам, никого ще цъкнеш. Теб ще ги от наследството.